Здравейте, аз съм Викинг и днес ще ви покажа как се направи сървър на Майнкрафт. Така, първото нещо, влизате си в браузъра Google, Opera, Mozilla, каквото искате и пишете Minecraft 1.10.2 сървър. Естествено, аз ще покажа по простия начин как се прави Майнкрафт сървър, защото има някои много по-трудни начини, с които някои не могат да се справят. Аз съм си натрупал целият десктоп с папки за правене на сървър. Така, сега тук Download Minecraft Server 1.10.2 jar го натискате. Чакайте малко и то ви се стартира. Докато се тегли, идвате си на десктопа и правите една папка. Чакайте сега. Не ми гледайте тапета. Не ми гледайте тапета. Казвам ви да не ми го гледат. Въпреки, че то няма какво друго да гледа. Добре, за малко ще спра клипа, защото зацепи десктопа. И така, оправи ми се лага. Сега, натискате с десен бутон на мишката New и правите папка. Аз бих я кръстил... Няма да я кръща. Някакво тъпо име. Сега, запазване, след като ви се е изтеглило и си го слагате на десктопа. Направо в папката, даже. Сега, отваряте си папката. И сега стартирате сървъра, като го натискате два пъти. Аз естествено ще спра клипа, защото да мине по-бързо, то не зарежда толкова бързо. Ще го спра и след малко ще се върна. И така, ето ме отново, ето тези три неща трябва да ви се покажат. Също искам да кажа, че тук сървър трябва да си го сложите на ноутпад, но после смисъл давате така, open и ви е готово. Така, сега натискате, тук влизате при EULA и тук ето пише EULA False. Трябва да го направите на True. Сега натискате хиксчето и го запазвате. И пак стартирате сървъра. Този път обаче ще зареди малко по-бързичко. Не знам защо, но просто от втория път зарежда малко по-бързо. Но аз все пак ще спра клипа до след няколко секунди. И така трябва да ви се покажа ето това, където вече зарежда сървъра. Също забравих да ви кажа, че едно от най-важните неща за направата на сървъра е хамачето. Просто спрете си клипа на пауза, ако искате, и си изтеглете хамачето от Softonic, от където искате. Аз сега моето хамаче и няма да го отварям, там показва IP-то. Но аз няма да го отварям, защото аз не знам моето IP. Естествено няма го закрием, защото това е тестов сървър, дори знам дали ще може да влезете. Така че, знаете какво имам предвид. Вече 3 минутки снимам. Вие не виждате, но аз го виждам при записването. Така стигнахме два пъти. Но само да ви кажа, когато ви зареди, вие след малко ще видите как трябва да ви зареди. Аз естествено ще спра клипа, защото доста има за зареждане. И ще ви покажа сега. Така, ето, че сървъра зареди, но още не сме готови. Сега никога не го затваряте от хикса, защото няма да ви запази терена. Пишете стоп и сървъра ще стопира. Ето това трябва да ви изпише. Stopping сервер. Сега чакате да ви затвори конзолата. Аз пак ще трябва да спирам клипа. Ето. Аз тъкмо да го спра и то заради. Почти заради. Малко бавно зарежда, когато снимате. Мисля, малко бавно спира, де.
ако не те на Windows 10 малко бавно ви спия като снимате, но... Не, аз наистина ще го спра и аз сега ще се върна. Ето конзолата ми се махна, сега пак влизате в папката и се ви излезе ето тези неща. Влизате през сървър. Така. Пак казвам, че ще ви трябва хамачи. Аз си знам IP-то тук. Затова пиша... това е моето IP. Така, също много важно е, ако сте на... Къде беше бе? Тук ви е за гейм мода. Тук ви е за колко играчи искате. Тук ви е нещо като мотото. Както е на... Да речем... Не знам кой сървър да избера. Да речем... На Hypixel, ето това, Hypixel Network. Това ви е мотото, нещо такова. Сега, при сървър също онлайн мод, където пише True, го слагате на False, ако искате сървъра ви да е да могат да влизат хора, които не са с купена игра. Го оставате да си е на True, ако искате да влизат само хора с купена игра. Така, сега само малко да си смаля това на бандикама, защото и сега сейвате. Дайте да си... Добре, аз си махам сега Майнкрафта. Упс. Чайте, че като веднъж разместиш ли си това. Сега, пак стартвате. Аз пак ще спа клипа. И ето вече отвори се конзолата и вече зарежда по-бързо. Ето 54, 57. И трябва ви стане 100. И сега е готово. И сега това си го минимизирате и си отваряте Майнкрафта. Само аз ще спра клипа, докато ми зареди и ще ви покажа това, което се е получило. И ето ме отново. Пуснах си Майнкрафта. Сега мултиплеер. И пишете IP-то, което сте написали там. Сега Done. Даваме. И ето. Чай, че и зацепи. Така, лоудинг терен. И ето на Survival е сървъра. Не знам дали вие ще може да влезете. Зависи. Защото на няколко човека не им стана, но скоро ще може да влезете в друг сървър. Чакайте, ще спра клипа и ще вляза. И ето ме вече съм в сървъра. Искам да кажа, че ако сте с по-слаб компютър, сървър ви може да спира сам, което е малко гадно. Да, надявам се да съм ви помогнал. Абонирайте се и харесайте клипа.